Тимът на две могили надвис лекота гостуващия отбор на Черноморец Балчик и си върна лидерската позиция в Североизточна В група, която загуби в края на есения полусезон. Възпитаниците на треньора Камен Симеонов победиха гостите от Морския град с 3 на 1. Всичко бе решено в заключителните 15 минути на първата част. Васил Върбанов, за когото двубоят две могили бе дебют пред местната публика, откри резултата в 31-та минута след прецизен пас на Румен Жанкулов. Три минути по-късно Върбанов асистира на другото ново попълнение в отбора на две могили през този сезон Мариан Генов за 2 на 0. Класическа стана преднината в 45-та минута, когато след няколко невероятни спасявания вратарят на Черноморец Николай Николов бе безпомощен при удара на Валери Кулинов. Две могили можеше и да увеличи своята преднина през второто полувреме, но съдята Диан Павлов не отсъди дуспа за спъване на Етила Юмер. Комфортната преднина успокои домакините и те бяха наказани в 75-та минута от резервата на Черноморец Атанас Стефанов. С победата две могили излезе начело в третия ни ешелон с актив от 35 точки, втори с 34 точки е тимът на Шумен.